тук. Кой ще партнера? А той? Никите ли? Как му се лежи? Момчета, вижте, значи не искам да работим с сила, с дигане, да ставаме, да надварваме кръста или краката. Значи след като влезем и сме тук, не искам крака да ви е тук. Първо нямам силата тук да го бутна. Тук е хубаво да сме прибрани, защото ако съм така, той ще въркне под мен, нали? Прибран съм, вижте къде ми е крака. Тук като ми е крака, вижте как бутам. Сещаш ли как да бутам вече? Мога да компенсирам цялата си енергия в рамото и да бутам настрани. Вие седите тук и от тук нямам на къде го бутна. Следващо като грешка, стъпвате тук. Тук искате ставате с него, го вдигате. Що? Значи, фанал съм, тук си едно визна, подсеча тази ръка, тази вдига нагоре бедрото. Крака, който е на коляно, стъпва зад неговия крак. Това искам да направя. Ето го. Тук снимаме. Раз, влизам. И примерно страйт или коляно на корем, да мога да работя. Ясно ли? Yes. Айде, 1, 2, 3. Почвайте.